болница. Ти направо ще ме побъркаш. Нито жена съм ти, нито любовница. Но не можеш от мен да си тръгнеш. Луда за лудница, болна за болница. Боже мой, къде ми бяха очите, да не видя, че не става и ще не съсипе. Тази обич с теб за какво ми е? Вчера каза, че не ме обичаш, днес ти липсвам, но до кога? Ясно е, че като го отричаш, значи е так.